Здравей, Деян! Благодаря за коментара ти, които ми звучат направо като от учебник, но за съжаление не са цялата истина. Нека да ти обясня точно и с факти, като ще се опитам да отговоря едновременно и на другия ти коментар. Първо, що се отнася до леко кисела с pH 3 до 4, това е много подвеждащо. Защото всяка една единица, която е под скалата, под 7,45, 7,35 pH на нашата кръв, увеличава киселеността в пъти, стотици пъти, по 10. Тоест, всяка единица е 10 пъти по-кисела. Да предположим, че кръвното pH е 7,4. Ако вземем газирана вода с 3,5 pH, разликата е почти 4 единици. Това означава, че тя около 10 на четвърта степен, което е равно на 10 000 пъти по-кисела среда от кръвта. Та в реалност говорим за течност, която е в 1000 пъти по-киселина от нашата физиологична среда. Колко полезно може да е това? Накратко, с какво се прави газираната вода? С въглероден диоксид. Но проблемът тук е, че когато въглеродният диоксид попадне в вода, каквато е газираната вода, се получава една невероятна реакция и въглеродна киселина, която не само, че понижава pH-то на водата и е достатъчно в организма да участва под формата на важна въглеродна киселина или бикарбонатен буфер, който регулира pH-то на кръв. Проблемът при системна консумация на газирана вода не е, че променя pH-то на кръвта или че кръвта става по-кисела. Тя се регулира. Проблемът е, че буферите харчат минерали и енергия, за да компенсират непрестанният приток на киселини и окислители. Така че, да, прав си, кръвното pH не се променя. Става стабилно, защото бъбриците, белите дробове и минералите компенсират. Но ето какво удобно и важно пропуска. Тази компенсация не е безплатна. Организмът гори яко ресурси. Минерали, бикарбонати, енергия. Калция се дърпа от костите и зъбите, магнезия се изчезва. Това е цената на стабилното pH. Друго, клетките не живеят в кръвта. Те живеят в междуклетъчна течност. И точно там, при системно киселинно и окислително натоварване, се трупат стрес, възпаление и свободни радикали. Организмът като цяло влиза в постоянен авариен режим. Междуклетъчната течност се подкислява, клетките се окисляват. Това отключва възпаление, а именно от хроничните възпаления тръгват най-големите проблеми. Автоимунни заболявания, високо кръвно, щитовидни дисбаланси, наднормено тегло и дори и рак. Значи въпросът не е пада ли кръвното pH, а на каква цена го държим стабилно. Има два варианта. Или живееш с тялото си в баланс, или го караш да гаси пожари всеки ден. Надявам се, че сега вече разбра същността и огромната разлика. Моля те, не коментирай с независимо какво ядем и пием, защото това ни докарва на това диридже, което е. А именно отключването на толкова много заболявания, които преди десетилетия от години въобще ги е нямало. Защо и възрастта като цяло намаля? Защо вече хората си отиват на значително по-малка възраст? Защо не се събудите, мили хора, а търсите оправдания, за да си водите начина на живот, който до момента си водите, но ако това ви удовлетворява, ако сте окей с това, продължавайте. Тук абсолютно никой не иска да ви продава нещо или не знам още по какъв начин да го изразя, а чисто и просто искам да ви информирам с факти и с истината, която, както вече видях, хората не знаят цялата. Така че до скоро!